Казвам се Ферхан Мехмедов, от село Климент съм. Намираме се на землището на селото. В момента сеем дини, пъпеши и сладка царевица. Сялката позволява да сеем заедно дини и сладка царевица. Полагането на семената е равномерно. Настройва се много лесно за тази комбинация на сеитба. Сеитбата днес постигнахме сеитба с различен тип семена, различен повид и форма, с една сеитба. Сеялката я имаме от 4 години. Сеялката е с телескопична рама и позволява различни междуледия от 45 до 80 см. Сеялката е оборудвана с микро и макротор, което предполага и торовнасяне по време на сеитба. Пригодена е и за директна сеитба, тъй като в момента разполага с хидравличен натиск за всяка отделна секция. Има и дискове за разчистване на растителни остатъци. Сеялката е пригодена за шахматна сеитба, като по този начин семената се поставят равномерно на определено разстояние от едно от друго, така наречената шахматна сеитба.